Различни статистически данни сочат, че най-скъпи остават имотите в София. В морската столица Варна пък брокерите отчитат среден спад на цените от 29%. Във Варна най-голям спад има при цените на жилищата в крайбрежните квартали. През последните няколко години тези райони активно се застрояваха. Проблемът идва от това, че инвеститорите, в случая строителите, неправилно се направиха разчетите. Дали това, което ще построя толкова много, ще може да се продава на цените, на които те са се правили сметка? Въпреки че цената е важна, повечето хора се интересуват от добрата инфраструктура на района. Други пък търсят да купят къща извън града, а най-активни на пазара са тези, които се връщат от чужбина. Много хора предпочитат да повишат своя стандарт на живот, своето качество на живот и да изберат нещо изгодно по цена по-евтино, една по-нормална, вече крайградска, а не градска среда. Според финансови експерти, кризата в България ще се усети най-силно в края на 2009. Брокерите обаче не очакват цените да падат още, а по-скоро продавачите да отлагат сделките за по-добри времена. През зимата ще продават само тези, които имат финансови затруднения и в някои случаи ще е на цени под себестоеността на имота. За BTV новините от Варна, Нивелина Няголова.